Здравейте, днес ще ви покажа нашия най-нов FM трансмитер, който е с множество функции. Една от тях, както може да видите, е така наречения USB порт, от който може да слушате музика. До 64 гигабайта поддържа всякакви флашки, може да използвате тук. Както виждате, има и две бутончета. Това бутонче, като се задържи, и вече с това регулаторче, от тук може да се сменя честотите, да си го нагласите на която честота смятате, че е най-удобна за вас. А това бутонче с слушалката е, ако някой ви звънне докато шофирате, може да отговаряте на обаждане, има вграден Bluetooth вътре, с което се правите живота доста по-лесен. Тук си има и вградено микрофонче, може би не се вижда много добре на камерата, от което може също така и да говорите и да чувате през радиото всякакви разговори. Качеството е задоволително добро и сега ще ви покажа как работи въпросния FM трансмитер. Отваряме си буксата, поставяме FM трансмитера и задаваме честота 87,5. Вече сме нагласили трансмитера на честота 87,5 и съответно и радиото ни показва 87,5. Е време да активираме през телефона Bluetooth. След като Bluetooth бъде активиран, чува се този звук, който означава, че вече сме се свързали към устройството, сме сдвоени. И след като пуснем дадена песен, тя вече се чува в радиото на автомобила. Както може да видите, увеличава се и качеството е значително добро. Препоръчваме го на всеки.